Виж предимствата на новият електронен портфейл Cash Terminal Online. Искаш парите ти да са на разположение във всеки един момент. Искаш да пазаруваш в интернет. Да плащаш сметки с един клик. Заяви карта и покори света. Харчи на воля, когато и където искаш. Свали новото приложение Cash Terminal Online, плащай всичките си сметки и покори света бързо, лесно и без такси. И живей спокойно!